Александър Томаш пред вас. Томаш, първо мнението за мача това. Чисто футболно, футболно говоря. Мисля, че нашия отбор, особено през първото време, беше по-добрия. Второто време така дадохме малко инициативата на ЦСКА, с оглед да не ни фащата на нашия стадион на контратака. Бях убеден, че имаме ситуации, които трябваше да ги използваме, както им казахме в облъз, че в 10-та минута ще имаме ситуации. Матчът се разви по този начин, че първа ситуация на ЦСКА не вкарват гол, когато ще успяхме да се върнем. Мисля, че в 7-та минута имахме 100% ситуация. Вижте, най-важното, което искам да кажа в момента, искам да похваля футболистите и да похваля публиката. Това вече е атестат за нашата работа и съм много горд с това нещо. Но съм със смесени чувства и искам да побеждаваме такива мачове, за да по този начин да трупаме менталитет, да, точно за това, което говоря. Да вярваме повече. Защото аз знам, че тези футболисти могат и го виждам и цялата футболна общественост го вижда в България. ЦСКА, Левски, Лудогорец, това са отбори, които в ДНК-то, за Лудогорец говоря за последните 7 години, е заложено да побеждават. И то си идва само себе си. Играл съм в един отбор и знам за какво става въпрос. Това искам да променим тук, защото мисля, че с ръководството, което има този отбор, с публиката, с футболния град, Берое го заслужава. С оглед на развоя на матча, спечели днес Берое една точка или загуби две заради изпуснатото дуско от ЦСКА, това, че те поведоха? Преди по-шо коментара казах чисто футбол. Ви пак ме вкарвате в резултати. Резултатът е един на един, явно това е най-заслужен резултат. Аз говоря за футбол, говоря за развитието. Харесаме нашия отбор в притежанието, в излизането от преста, контрапреста, която правихме. Да, не успяхме с фал или да вземем втора топка. Когато ние атакуваме, ЦСКА нафанаха на контратака и не отбелязаха гол. Но това са нормални неща, не трябва да се притесняваме от тези неща. Хубавото е, че отбора показва характер, хубавото е, че отбора показва желание. Хубавото е, че отбора играе футбол. Това е атестат и ми подсказва, че трябва да сме доволни, но не се, да се задоволяваме. Вижда се, че имаме доста работа, която трябва да извършим все още. И вярвам, че това нещо малко, много малко, което не липсва, ще се го набавим сами. Горе в глад, менталитета. Там трябва да променим. Както обяснявате фрапантна разлика от лицето на Берое миналата седмица матч срещу Витоша, особено през първото време и днес особено пак през първото време? Преди малко отговорих. Започва с мой завършен менталитет. Тези мачове, където ние сме фаворити на всяка цена, трябва да се показва на терен. Както днеска показахме, че можем. Можем да се сбием, можем да играем атакуващо, можем да се защитаваме, но това е горе в главата. Навлиза ли в форма Владимир Гаджев и кога ще може вече да го използвате пълноценно? Това ще преценим. Аз и треньорския щаб. Неговата задача е да тренира, да дава всичко от себе си, да бъде професионалист. Вярвам в това нещо, защото още преди подпишем, имахме разговор, аз спортния директор. Всеки един, който е в нашия отбор, трябва да бъде отдален и да иска да потисне егото си в името на колектива и в името на отбора. Аз съм убеден, че той ще го направи по възможно най-бързен начин. Естествено, че му трябва време. Вижда, че имаме футболисти, които адаптационният период е малко по-голям от други. Помните Брежито за миналата година, виждате и сега по какъв начин. Аз съм убеден, че всеки един от тях може доста повече. Може доста повече. Въпросът е да ме допуснат в главите си, за да го разберат наистина. Какво е състоянието на Боби Цонев и на Ерол? Как върви тяхното възстановление? Кога ще може да ги видим в игра? За Ерол мисля, че поне 3 седмици ще ми трябват още. Обади се царата травма. Боби Цонев, радвам се, че днес взехме решение с екипа да не рискуваме, въпреки че да играеш срещу ЦСКА всеки иска. Но това е хубаво, че всички са здрави. Като титуляр от частия, завърна се, какво е неговото функционално състояние? Видяхте? Значи това е един характер, това е едно сърце, което е професионалист отдаден.
но този месец и половина накрая силите му превършиха. Винаги можеш да изиграеш един матч, винаги, даже не си подготвен. Но два или три е лошо. Рискувахме, като го изкарахме, но все пак ние имаме доста важни матчове до тук до края. Трябва да разчитаме на всеки един. Здравето е най-важно. Продължен ще на настройката за матч с Ботев, турниран двубой само в един матч, по-особен е за публиката. Как да променим менталитета, когато вие самите журналисти започвате по този начин? Не, аз го казвам отдавна, всеки един матч. Даже когато играем контроли с Раднево, менталитета ни трябва да бъде един и същ. Ние трябва да излизаме и да показваме това, което можем. Всеки един матч, както и една всяка тренировка. Така се променя менталитет. Не искам от тук нататък на тази тема и с футболисти, когато разговаряте. Защото по този начин то е подсъзнателно. То почва да човърка, сега ще играем с... Да не обидя някой. Нали? Това искам да променим. Защото тези футболисти могат, а нашия отбор показва, че също може. Като говорим за менталитет, такъв феномен като Мартин Камбуров вижда ли че стига? Знаете ли, това, да, много е точно думата феномен, но в разговорите, които говоря с него, е различно да говориш с 38 годишен човек и различно да говориш с 20 годишен човек. Той осъзнава доста добре къде е, осъзнава какво иска и знае, че сега е момент. Защото няма утре. Сега е момента. Това е разликата. Ако мога да клонирам главата на Камбуров върху всички футболисти, не мога да гарантирам. Естествено, ще бъдем шампион. Всичко.